Нека да стигнем ръцете си и да кажем: хваля те, Господи! Хваля те, Господи Исусе! Fondere bosondro che la bosondro bassitere bosondro rossa come Jesús Santo благодати на щом съм под атака от когато погледнали далеч от този, който бях и който съм сега. Аз знам, няма да остана сам. Аз знам, няма.
Не си сам, в огъня е Исус Христос. Не си сам, Господ е с тебе. Кораба сандараба соя бакая. Не си сам в болестта, Исус е там. Исус е изцелителя. Не си сам в битката, Господ. Преди да продължим да хвалим Бога, аз вярвам, че в момента има помазание за изцеление. Искам да помоля всеки, който има физическа нужда, да излезе напред. Ани, заповядай. Ани, Господа запрети на тези противници на душата ти. Брат Владо, заповядай за изцеление на този прешлен. Алелуя, ако някой има физическа болест, сега немощ, атака в тялото си, да дойде напред. Алелуя. Господ е с нас в огъня. Алелуя. Огъня няма да ни водите ще ни потопят. Софи, Валдемар, брат Янко, брат Методи, заповядайте за молитва. Алелуя. Елате напред всички. Молим се. Идвай напред, алелуя, слава. Денис, идвай, полагай ръце и се моли, алелуя. Йони, заповядайте си служител, слава на Господа, заповядай. О, Рабасара, Бакира, Масай, алелуя. О, Рамасара, Дике, алелуя. Нека не да повтаряме този рефрен, че в огъня алелуя, няма да ни потопи
водите нито огън ще ни опали. Заповядай, сестро. Алелуя. Алелуя. Там застани за тази страза. Алелуя. Водите, ти се намесваш, Господи, с мощна ръка. А сега с мощна ръка ти протягаш към нас. Приемаме от теб, приемаме от теб. Приемаме от теб, приемаме от теб изцеление, освобождение. Ти се намесваш и си тук. Заедно с нас. Ти си заедно с нас и си в огъня. И разделяш и разчупваш сега. Ние вярваме, вярваме в изцелителната сила. Ние вярваме и вярваме в изцелителната сила. И вярваме, вярваме в изцелителната сила на Христос. Ние вярваме, вярваме в изцелителната сила. И вярваме, вярваме в изцелителната сила. Ние вярваме, вярваме в изцелителната сила на Христос. И приемаме, приемаме изцеление от теб, Исус. И приемаме изцеление от тебе.
Аз съм любов. Не любовам аз страха. Аз съм любов. Не любовам аз страха. Защото сила от тебе идва. Нов живот, живея нов живот днес, днес в Твоя дом. О, аз дишам с Твоя дъх. Пеем от началото. От началото, Ти си ме с любов ме призова. Живея нов живот, живея нов живот, зарадвай се, днес в Твоя дом. О, аз дишам с Твоя дъх.
Аз съм дете на Бог. Не любовам Не любовам на света. Аз съм дете на Бог. Си, може би бабата си. Спокойно рокли сме, ай бела да те видят. Алелуя. Брат Владо, ела тук, защото днес имаме една госпожица Бела, пристига, вижте сега. Ери, Венци са сред нас, много сме щастливи за това. И Бела идват с още едно бебе. Брат Сила, хайде брат Сила да ти скара някой при нас тук, баща му може би, както решат. Така, халелуя. Заки, здравей, ела при мен на сцената, ела тук, ела при сестра Буба, хайде. Вижте едно богатство. Ако се чудите какво е богатство, ето това е богатство. Това е нашето богатство. Това е нашето благословение. И сега ще спеем една песен и после ще искам да се помолим за всички тези деца. Само секунда. Хайде да спеем за любовта. Готови ли сте? Страбо показва движението, всички ги правим, даже и тези, които са зад мен. Айде! Лампата си запали. Нека запали. Нека да
Стойте тук, децата, сега ще искаме да благословим, ако може и от България, това бебенце. Сега ще ни покажат Бела и може би и Венци ще дадат малко информация. Ето, Венци, заповядай. Това е нашата прекрасна дъщеря, казва се Изабел Перфанова. Ето я. Родена на 16 юни 2026. Колко килограм беше? 3400. 3400. Слава на Бога, ние сме преблагословени. Просто е невероятна, перфектна и да, само това може да кажем. Слава на Бога, радваме се да сме тук между вас. Вашата прекрасна църква. Алелуя. Ами добре дошла, Бела, в църквата на майка ти. И всички тези прекрасни деца, нека да ги благословим и да благословим родителите и целите семейства, да. Защото Господ ни е поставил настойници на Неговото богатство. Децата са Негови, принадлежат на Господа. Ние сме настойници, временни на това, което Той ни е поверил. Нека да бъдем добри настойници на тази благодат. Алелуя. Господи Исусе, благодарим Ти за нашите деца и внуци. Благодарим Ти за тези прекрасни, много често в началото невинни, но благословени и потенциални мъже и жени на Господа. Ние вярваме за всеки един от тях, изповядваме Твоята съдба, Твоя напредък, Твоята протекция, Твоето благословение, Твоята корекция и всичко, Господи, което идва от Тебе, да се изпълни съвършено в живота им. Молим се за крепко здраве, молим се за напредък и благоволение и ръст пред Бога и пред човеците. Пази нас и благослови нас като родители и всички родители на тези деца, тези, които сме поставени настойници на Твоята неизказна благодат. Благодарим Ти за това, че си ни поверил такава голяма отговорност. Молим се наистина да можем да оправдаем това доверие и да можем, Господи, да ги насочваме в Твоя път по начин, по който Боже да показва и да отразява Тебе по един най-добър начин. Благославяме всички семейства, благославяме всички деца и Те молим за Твоята протекция и закрила. Амин. Бог да ги благослови. Може да седнете и да сучете и каквото трябва да. Алелуя. Време за няколко съобщения. Искам да поканя брат Янко и сестра Светла да ни анонсират кога ще бъде следващото семейно. Този месец, не след много дни, ще имаме семейно. Иначе богослужението са вторник 18:30 и неделя от 11 часа. Петък е молитвеното от 18:30. Имаме един рожден, днеска го няма, Тими, Бог да го благослови. Боби казва, той вече не е дете, да, така е, знаем, че не е дете. На 18 години става много важна годишна, но Господ да го благослови, да го вразуми, да му даде правилни стъпки. Тимотей Михайлов, нали така? Не бърка. Заповядайте. Бог да ви благослови. Здравейте, здравейте на всички. Искаме да обявим следващото семейно събиране, което ще бъде на 22 август, събота, след 2 седмици горе-долу в събота. Отделете си така деня. Следващата седмица ще съобщим по-точно кога и точно в колко часа и къде ще бъде. Така искаме да ви насърчим да се събираме семействата в църквата, да споделяме общата вяра, която имаме в Исус Христос, да се получаваме един друг, да се насърчаваме и да се опознаваме и да празнуваме това, че сме в Божия дом, че сме едно семейство голямо и да благославяме децата си, поколенията си, които са след нас. Амин. Така че не пропускайте, отделете тази събота след 2 седмици за време с
братя и сестри в Господа семейства. Амин. Аз мога да кажа само горещо добре дошли сте. В средата на лятото, в горещия месец август, горещо добре дошли на всички семейни, с децата си, да сме заедно, да споделяме победите, да заставаме рамо до рамо в семейните битки, да издигаме Господа между нас. Горещо добре дошли сте на 22 август. Слава на Исуса! Добре дошли на София и Валдемар, които се завърнаха от далечния север. Сигурно там не е толкова топло. Много е студено. Имате ли възможност вторник да разкажете какво Господ е направил? Добре, вторник, 18:30, който иска да чуе какво Бог върши по различни части на Европа. София и Валдемар ще ни разкажат за това как Бог работи и освен в България, на други места. Амин. Алелуя. Ние участваме в това с молитви, с подкрепа и вярваме, че и всеки, който участва и финансово там в тази кутия за дарение, иска да знае какво Бог върши чрез това, което той, разбира се, снабдява по много начин, но все пак едно участие от наша страна, ние ставаме съучастници на Божията благодат. Слава да бъде на Господа. Нека сега да приготвим нашето дарение и да се изправим, да хвалим Господа. Бог заслужава цялата слава, и песните, и хвалението, и поклонението, и дарението са част от нашето поклонение и доверие към Господа. Алелуя. Амин. Достойно име, на трона е действен цар. Чрез него е действен. Воскресение! Цар достоен, Алфа и Омега. Той
Сини пламен в очи, с глас на хиляди води, който не сравним до 100. Покланят се старейшини. Покланят. Боже си спасител, как на кръста умря, с венец от рани, с рани кръв пролива. Цар достоен, висок да е Той, само Той завинаги издигнат, само Той. Цар достоен, цар достоен. С венец цар достоен, цар достоен, поклонят се старейшини.
Цар достоен, вишенете, само Той завинаги издигнете. Има огън и любов в очите му, Цар достоен. Цар достоен, Цар достоен, Цар достоен, Цар достоен. Цар достоен, Цар достоен, Ти си Цар достоен. Достоен Исус, Цар достоен, Цар достоен, Цар достоен, Цар достоен. Си клависа. Нека да издигнем ръцете си, да издигнем гласовете си, да му кажем: Ти си цар.
Карабарабасите di fuori. Алелуя, колко е прекрасно да се покланяме на Господа. А? Алелуя, чудесно е да сме в Неговото присъствие. Боже, благодарим Ти. Благодарим Ти. Издигаме Те, славословим Те. Ти си достоен, Цар Божи. Алелуя. Алелуя. Благодарим на хвалението, които ни водят в това чудесно поклонение. Благодарим Ви, Бог да Ви благослови. Алелуя, толкова богато и разнообразно. Поздрави човек до Тебе. Ако може да се запознаеш с някой, когото не познаваш, би било чудесно. Доли, много се радвам да видя, че си гуснала внучка си. Бог да те благослови. Добре дошли. Алелуя. Благодарим на хвалението. Чудесни сте. Искам да не забравим да поканим и тинейджерите, младежите след служба, които ще... Нали? Днес ще има, нали? Младежко. Добре. Добре са дошли всички младежи, тинейджери с обяд и с разглеждане на Божието Слово. След неделното богослужение остават тинейджери, младежи да прославят Господа, да се обучават Божието Слово. И така, преминаваме към Божието Слово, но с едно свидетелство. Искам да дойдем пред един брат, който иска да прослави Бога за добрината на Бога в живота им. Слава Богу, брати и сестри. Какво да кажа? Миналия месец преминахме през 2 операции с дъщеря ми и беше сериозно изпитание. И благодарим Господ, и двете минаха успешни, с добри резултати. Но през цялото време, в повечето време, нали, в което оставах насаме, ние бяхме в молитва и Бог доказа Неговата милост, че Той за пореден път направи поредните 2 изцеления към дъщеря ми Боряна. И всички тези 2 изпитания бяха перфектни, т.е. операцията беше успешна, сполучлива и всичко е добре и перфектно. Само нещо да допълня. Когато дъщеря ми още не беше проходила малко детенце, първата й крачка придържаше се на секцията, имахме една библика. Първата й крачка тръгна с Библията. Хвана и първата й крачка беше с Библията и Бог доказа изцеленията. Тя преди това мина една друга операция, пак изцеление. Бог тогава ми каза, това ще е началото на чудесата, който ще направя с Бог, с вашата дъщеря, извинете за грешка, с вашата дъщеря. Тогава не бяхме минали операции, нищо. Се чудих какво предстои, какво ще се случва. И беше на 3 години и половина, когато преминахме през една операция, беше доста така сериозна операция и Бог тогава показа първото чудо. И ми стана ясно какво каза Бог. А тя първата и крачка, когато проходи, пак подчертавам, беше тръгнала с Библика и сега вече ми е наясно на 100% какво е имал предвид Бог, че ще дава само победи, изцеления и само добри резултати. Слава на Бога! Амин. Слава на Исуса. Продължай да носиш Библията, да държиш Библията. Да Божието Слово. Днес започваме една поредица. Знам, че повечето от нас са миролюбиви хора. Колко от вас обичат войната? Колко искат да отидат да проливат кръв, да бъде застрашен живота им? Не вярвам да има някой тук, който да обича войната, но знаете ли, ние живеем във враждебен свят. Ние живеем в свят, в който има враг на нашите души. И този враг, единствената му и главна цел е да изкорени това, което Бог е дал в живота ни, да ни отдели от вечния живот и да ни направи пораженци. Но слава на Бога, че Той не ни оставил сами да се справяме с този враг.
Бог не ни е оставил сами във времето, когато идват изпитания, когато идват огън и вода, а Той ни е дал на разположение своето всеоръжие. И ще започнем една поредица, която говори за Божието всеоръжие. Ние имаме плодовете на Святия Дух, нали така? Всеки, който е приел Духа на Бога, го приема с плодовете, които са мир, любов, мир, радост, милосърдие, благост, милост. И тези 9 плода, като че ли са нещо, на което се фокусираме, и то е прекрасно, защото плодовете са за всички около нас. Когато имаш любов, тя е към някого. Когато имаш мир, той е свързан и може да зарази някой, който е в притеснение. Когато имаш радост, тя е за да я покажеш и да може някой друг да се зарадва. Всички тези плодове са хубави да ги имаме в живота ни и да изобилват, казва Словото. И те са, за да може да покажем Христовия характер и Христовата любов. Но Божието всеоръжие е това, което ни държи цялостни, това, което ни държи запазени и това, което ни държи прави. Изправени да стоим, не да бъдем пораженци, не да бъдем победени, а да извървим пътя до край. Както казва Павел, попрището свърших, вярата опазих. За мен от тук нататъка се пази венеца, живота, който Бог е приготвил за тези, които го любят. Венеца се дава на този, който завърши делото до край. Когато сме стартирали християнския ни живот, искаме да извършим много страхотни, велики неща за Бога. Аз лично съм се молил за служения, за помазания, за други неща, които да извърша много велики неща за Бога, но това е прекрасно и това е наистина важно. Но знаете ли кое е най-важното? Най-важното е да устоим до край. Най-важното е при срещата с нашия Господ да чуем най-важното изречение, за което всички живеем, за което всички се надяваме, което всички искаме да чуем, и то е: добри и верни слуго, влез в радостта на Господаря си. Алелуя. Няма да говорим за умиране, обаче. Ще говорим за устояване, което Господ е приготвил, и това е първата част на Божието всеоръжие – устояване. И основният текст намираме в Ефесяни 6 глава, разбира се, от 10 стих четем: най-после бъдете крепки в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието всеоръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу всесветските управители на тъмнината, срещу духовните сили на нечестието в небесни места. Затова вземете си Божието всеоръжие, за да може да противостоите в злия ден и като надвиете над всичко, да устоите. Амин. В тези 4 стиха, които предхождат самите елементи на Божието всеоръжие, виждаме много важни неща, които дават причината защо трябва да искаме да настояваме и да стоим облечени в Божието всеоръжие. То не е нещо, което иска, за да ти е удобно. То е нещо, което ни трябва, за да устоим и да оцелеем до край. Да извършим делото до край. Бог знае, че живеем в свят, в който княза на въздушната власт воюва срещу светиите. Това е от самото начало до край. Той воюваше срещу Адам и Ева с хитрост, продължава да воюва с хитрост. В последни дни ще бъде изключително разорен. И в това време ние имаме нужда не просто да стоим и да се наслаждаваме на един евентуално безпроблемен живот, а имаме 2 неща, за които ни трябва Божието оръжие. Първото нещо е, Словото казва:
облечете се в Божието все оръжие, за да може да устоите срещу кого? Хитростите на дявола. И после изброява срещу кого е нашата борба. Срещу всички тези духовни сили, власти, началства на поднебесната, които воюват срещу нас. И втори път казва: вземете Божието всеоръжие, за да можете да противостоите не само срещу дявола и неговите подгласници, а да противостоите в злия ден. Облечете се и вземете, защото има зъл ден. Ключовата фраза в този пасаж е да устоите. 3 пъти е повторено в 3 стиха. Да устоите, да противостоите и да устоите. Първият път се казва: облечете се в Божието всеоръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола. Ние знаем, че имаме хитър и силен противник. Някои го подценяват, някои казват, че е мишка с мегафон и всичко останало. Аз предпочитам да знам, че този, който воюва срещу мен, е по-силен от мен. И аз сам не мога да го победя. Ако не е Божията милост, той би ни смачкал в миг на око. Ако не е Господ, който ни облича, ако не е Неговата сила, Неговата протекция, дявола е по-силен от всеки човек. Той е паднал ангел. Той не е за подценяване. Той има 1/3 от Божието воинство, които са с него. Кой човек може да се похвали, че може да противостои срещу такъв противник? Той е хитър. Той е баща на лъжата. Затова, че първото нещо, което казва: облечете се, за да може да противостоите. Не с вашето оръжие, не с вашите планове, не с вашите хитрости, не с вашите намерения, а с Божието всеоръжие. Защото нашите планове, нашите възможности, нашите хитрости не са достатъчни. Те са напълно безсилни. Второ, казва: вземете Божието всеоръжие, за да може да противостоите в злия ден и като надвиете на всичко, да устоите. Както има зли противници, такава има и лоши дни. Тук думата за ден може да бъде преведена ден, денонощие, но също и период. Всеки иска да има лош ден, но никой не иска да има лоша седмица, лош месец, лоша година. Но има. Някой път има време, в което си казваш: ако това дойде, няма да мога да го издържа. И той идва. Никой не си го пожелава, но Божието Слово казва да ги вземем, да вземем Божието всеоръжие, защото злия ден ще дойде. Това не е лоша поличба, това не е някакво гледане на кристална топка. Това е живота, в който ние сме поставени. И колкото по-ясно разберем, че уволнение от тая битка няма, любезни брати и сестри, толкова по-добре ще бъдем въоръжени и по-добре подготвени. Ако ти се откажеш, противникът ти няма да се откаже, няма да покаже милост и няма да те остави на мира. Неговата цел не е да се откажеш, неговата цел е да те унищожи. Но слава на Бога, че това няма да успее. Слава на Бога, че ние сме от страната на победителя. Слава на Бога, че ние имаме оръжията на победителя. Нашата техника е по-добра. Защото е разработена от този, който има техника и технология, но нашите оръжия са по-добри. Защото са разработени от Господа. Може да не искаш да воюваш, и аз мразя войните, изключително много, но ние сме рождени в враждебен на Бога свят и естествено, за да оцелее християнина, трябва да устои до край срещу набезите на противника и на живота в злия ден. Началото на текста ни дава насърчение, че победата идва от Божията сила,
а не от нас. 10 стих казва: бъдете крепки в Господа и в силата на Неговото могъщество. Алелуя! Не казва бъдете силни по природа, не казва бъдете със силен характер и не казва бъдете силни чрез опита си. Всички тези неща са хубави, но най-вече казва бъдете крепки, укрепявайте се в Господа. Думата крепки е ендунамо, което означава да овластя, да укрепя, да стоим във властта на Господа, да се укрепяваме под Неговата власт, в Неговото присъствие. И една хубава новина още. Християнският живот никога не е бил предназначен да го изживеем със собствени сили. Господ ни спасява и ни хвърля на кучетата. Кучетата са там. И Господ ни оставя да се справяме, защото сме вече спасени. Не. Той заедно с спасението ни подарява, какво казва брат Коце? Всичко, което е необходимо за живота и за благочестието. Заедно с спасението, Той ни е подарил всичко, което е необходимо за живота и за благочестието. Исаия 35 глава говори за пустото и безводно място и пустинята, и после казва така обаче, 3 и 4 стих: укрепете немощните ръце, утвърдете отслабналите колена, кажете на онези, които са с уплашено сърце, укрепете се. Какво казва 6 глава Ефесяни? Укрепете се. Какво казва Исаия 35 глава? Укрепете се, не бойте се. Ето кой? Вашия Бог иде с възмездие, с Божие въздаяние, и Той ще дойде и ще ви избави. Това не е просто поетична фраза. Това е заповед от Господа. Когато дойде уплашено сърце, когато дойдат отслабнали ръце, укрепи се, не бой се, Бог е с тебе. Това е отправната точка, която ни укрепя. Ние не се очаква да се справим сами, а да се укрепяваме в Господа. Сам Господ Исус каза, за да са спокойни всички, които се мислят за силни, Йоанна 15:5, отделени от мене не може да сторите нищо. А сега успокойте се, че без мен не може да сторите нищо и стойте в мене. Всичките части на Божието всеоръжие, ще ви дам малко предястия за следващите пъти, са всичките елементи на Божието всеоръжие са характеристики на Исус. Някоя от Неговите проявени черти или личност. Затова, че когато казва отделени от мене не може да сторите нищо, означава, че трябва да сме облечени в Христос във всичките му тези аспекти. Когато Павел се моли на Бога 3 пъти да се отмахне проблема, който го измъчва, отговора на Бога към него е: не мога да се справя с този проблем. Не мога да се справя с този трън. Не знам лечението. Или пък не искам. Не. Отговора на Бога е: силата ми в немощ се показва съвършенна. И тъй, с преголяма радост, по-добре ще се похваля с немощите си, за да се всели в мене Христовата сила. Понякога отговора на Бога е не. Няма да го взема. Стой в мене, укрепявай се в мене, за да не се помисли за твърде силен. Защото това е по-страшно. Честно се проваляме, защото започваме деня със собствените си ресурси, вместо да се укрепяме в Божието присъствие. Да се укрепяме. Второто нещо, което трябва добре да знаем, е, че нашата битка не е срещу кръв и плът. Това е основната грешка, която някой път ние допускаме като християни. Особено, когато битката много често я виждаш във формата на съпруга ти,
на човека зад гишето, на началника ти. Добре изразена физическа форма. По-слаба, по-пълна, по-плешива с повече коса. Не зная, но съпругът не е врагът, не е колегата, не е началника, не са политиците, не е дори съседа. Истинския враг е духовен. Той може да използва хора, но битката е духовна. Когато 1994 година това място е закупено, аз не съм бил тук, казвам го в нещо, което не съм бил в това време, започва подаването на документи, производството на архитектурен проект и подаването на документи за разрешително за строеж. Този процес започва от 1994 година и 7 години по-късно нещата продължават да са същите. Малко по-напред, с малко повече пари, доста ходене по мъките и тогава хора, използвани от противника, без никаква, в началото връщат документи за едно, за друго, за трето. Накрая всичко е изрядно по документи, но казват, вижте, на брат Милчо, ако искате да строите нещо, тук ресторант, да строите бар, да строите дискотека, нещо, сграда, може. Църква в никакъв случай. Защо? Защото това не е просто поредната сграда в Люлин. Това не е поредното място, където хората ще се изхарчат парите или ще живеят и ще се карат помежду си. Това е място, където ще се издига Божието име, където ще идват хора, ще се покланят на Бога, ще предават живота си на Исус и ще настава промяна. И заради това, това е цел и мишена на противника. И много често това се използва дявола използва хора, за да може тази цел и мишена да се размие. Човек да каже, този е лош, онзи е лош. Не, ние знаем също кого е нашата битка. Първо Петрово 5.8 разкрива кой е противникът. Противникът ви, кой? Съседа, не? Противникът ви, дявола, обикаля като рикаещ лъв, търсейки кого да погълне. Това, което виждаме е, че той обикаля. Ако има директен достъп, няма да обикаля. Ако имаш ключ за някъде, ще обикаляш, ще влезеш. Ако отворена вратата, ще обикаляш ли? Не, ще влезеш. Но той обикаля, защото няма достъп, когато се укрепяваме в Господа и когато сме под Неговия покров и под Неговата закрила. В Неговото присъствие той може само да обикаля и да рикае. Но в момента, в който излезем от Неговото присъствие, съблечем въоръжението и свалим гарда, ставаме мишена за противника. Затова Словото ни казва, че битката не е плътска, а духовна. Самия факт, че получаваме духовно оръжие, ни показва срещу кого е войната. Не казва купувайте си калашници, не казва запасявайте се с дронове, не казва купувайте най-новата военна техника на църквата, защото битката може да стане в бункери, може да стане ядрена война. Не. Казва, облечете се в Божието всеоръжие и когато видим елементите на това всеоръжие, ние не виждаме нито една човешка амуниция. Нито нож, нито стрела, нито някакво физическо оръжие. Затова говори 2 Коринтияни 10 глава, 3 и 4 стих. Защото ако и да живеем в плът, по плът не воюваме. Това е важно да направим. Както
Исус като каза, те са от света, те са в света, но не са от света. Ние живеем в тяло, в плът, но битката не е в плътта. Битката не е срещу телесен противник. Защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но чрез Бога са силни за събаряне на крепости. Слава да бъде на Бога. Чрез Бога, чрез Неговата сила. И ние, вместо да воюваме срещу хора, трябва да разпознаем духовната причина зад конфликта. Защото тогава дявола ползва най-силното си оръжие – хитростта. Гръцката дума за хитрост е методия, с което означава стратегия, измама, внимателно планирана атака. Той има своите методики, той има своите ходове. Когато двама играят на шах, кой побеждава? Който има по-добра стратегия. В началото са равнопоставени, но после, ако играем на шах с дявола, ще загубим. Но ако оставим Бог чрез Неговата сила и стратегия да ни води, имаме шанса. Алелуя! Каква е Неговата стратегия? Дявола рядко започва с големия, с проявения грях. Той започва с малките компромиси. Това е Неговата стратегия. В Едемската градина той не каза на Адам, отречи се от Бога. Той каза, наистина ли? Каза Бог. Наистина ли? Каза Бог. Невидим въпрос. Поставяш под въпрос Божията истинност. Когато дявола дойде в пустинята да изкушава Исус, той дойде при Исус с думи на съмнение за Неговата идентичност. Ако си Божий син, направи това. Ако наистина си Божий син, направи тези камъни в хлябове. Ако си Божий син, скочи от храма, защото е писано. Ще изпрати ангели с тебе, те ще те хванат. Юда Искариотски дойде с неговата нездравословна любов към парите, която прерасна в предателство. Аз знам, че всеки от нас има нужди. Всеки от нас има нужда от средства. Но има една нездравословна любов към парите, която може да те отдели от Бога. Която може да те постави в... Може да не предаваш Христос, но да предадеш оръжието, което воюваш. Истината, правдата, вярата. Да се оставиш уязвим. Божието всеоръжие е цялостно бойно оборудване. Няма такава дума всеоръжие. Забелязали ли сте, че в речника всеоръжие не съществува? Никой не говори по телевизията купихме американско всеоръжие. Или купуваме руско всеоръжие. Няма такава дума. Такова понятие няма. Но всеоръжието всъщност е обхватен термин за всички необходими оръжия във всички фронтове на атака и на защита. Това е не просто елемент, това е пълен, завършен комплект за защита и нападение, което Бог предоставя на всеки един вярващ. Както може да се сетите, много трудно ще защитите територията си по вода с танкове. Много трудно ще защитите въздушното си пространство с кораби. Има си самолети за тази работа. Има си танкове за сухопътното. Има си кораби за водната шир.
Има си различни звена, различни оръжия, които са ефикасни в определена ситуация. Затова ако вземем едностранчиво нещо, ние сме защитени в определена зона, но сме уязвими в друга. Затова Бог не казва, ето го моето оръжие, Бог казва, вземете моето все оръжие. Всичко, което ви предоставям, е необходимо да оцелеете, да устоите и да победите. Амин. Злия ден, Божието всеоръжие е цялостното бойно оборудване, не отделно единично оръжие. Трябва първо да го облечем. Когато облечеш нещо, то те защитава. И после казва да го вземем. Когато вземеш нещо, с него можеш да нападаш. Шлема, който слагаш, няма да нападне врага. Пояса, който имаш, не представлява заплаха. Бронният нагръдник по същото. Но ако вземеш меча на духа, ако вземеш нападателни оръжия, ти вече имаш и защита, и нападение. Злия ден може да има различни проявления. Както говореше за злия враг, дявола, но той продължава началствата, властите, всесветските управители на тъмнината, духовните сили на нечестието в небесни места. Но думата, използвана за зъл ден, понякога и период, е думата понерус, прилагателно, зъл, което е преведена по 8 различни начина. Зъл означава зъл, злонамерен, вреден. Зъл, просто лош. Друго, пагубен или бедствен. Трето, немощен или болен. Четвърто, виновен, порочен, покварен. Злобен. Пето, вина или виновен. Шесто. Седмо, самия дявол. Някой път е нарекан с тази дума. Или е преведен като дявола. И грешен. Като осмо. Тоест всички тези аспекти, във всички тези варианти може да дойдат към нас като зли дни. Не винаги и не само са предизвикани от противника. Злия ден може да бъде бумеранг на собствения ни грях. Ехо на неправилния ни начин на живот. Последствие от нещо, което сме посяли и днеска женем. Тоест, ние трябва да знаем, че воюваме на фронтове срещу противник, но и на фронтове, които и без присъствието на противника стигат до нас. Господ ни е дал оръжие и за такова нещо. И срещу това. Бог ни е предпазвал и срещу самите нас. Защото противника е дявола, но греха също е противник. Вината също е противник. Болестта също е противник. Не винаги дявола ти праща болест. Някой път 3 тортички на ден ти пращат болест. Някой път да излезеш по къс ръкав на минус 3 градуса ти пращат болест. Дявола ли те кара? Айде да обвиняваме го за всичко, ама някой път, ако сложим ръка на сърцето, това са дни на изкушения, духовна атака, обезсърчение, загуба, болест, разочарование и преследване. Съгласни ли сте, че ни трябват различни оръжия срещу болестта и чувството за вина? Така ли е? Различни оръжия при загуба на близък и при определен порок. Павел не казва, ако дойде злия ден, а когато дойде злия ден. Еклесиаст, 2 глава, 23 стих, малко така в черни краски казва:
понеже всичките му дни на човека са скръб и усърдния му труд печал. Даже и нощем сърцето му не си почива и това е суета. Насърчавам ви с този стих от Божието Слово. От време на време минава една такава носталгична нотка. И си кажеш, ако се преброят дните миналата година, в които ми се е случило нещо много хубаво, и дните, в които нещо съм сгафил, или нещо ми се е случило лошо, може би превесът ще е към второто. Как изглежда злия ден? Всеки може да си... Веднага ти излиза някой. Някакъв конфликт, някаква диагноза, някаква зависимост, някаква неочаквана лоша новина. Изведнъж или постепенно. При Йосиф започна всичко наред. Ще отида да видя как са братята ми. Отдавна не сме се виждали. Завършва в кервана на продавачите на роби. За Давид, преселен в царския палат, за да успокоява царя, завършва по дупките и по канарите да се крие за живота си. Даниил, сложен на висока позиция от управителите на Вавилон, стига до рова слъвовете. Не, че е извършил кражба, не, че е убил някого, просто е бил верен на Бога. Естир от царица става мишена. Опасност за народа, опасност за живота й. Петър до преди няколко часа се бие в гърдите и казва, ако и всички да се отрекат, аз няма да се отрека. Бам! В рова на вината. Павел, затворите. Той има и цял списък с други зли дни. Ма няма сега да ги разказваме, че някой да не се обезсърчи. За Исус беше Гетсимания и Голгота. Гетсимания, където потта му се обърна на кръв. И Голгота като крайния, най-върховния елемент на изпитание и на нашето изкупление. Никой не е освободен от злия ден, но Бог е верен в такъв ден. Добрата новина е, че Бог не ни оставя без подготовка. Всеоръжието има предназначението да работи като едно цяло, за пълна защита и ефикасно нападение. През следващите дни, седмици, ще говорим подробно за пояса на истината, за бронята или бронния нагръдник на правдата, за обувките на готовност за благовестието на мира, за щита на вярата, за шлема на спасението, надеждата за спасение, меча на духа, който е Божието Слово. Всеки липсващ елемент оставя място за атака. И така, каква е целта? Да устоим или да противостоим? Не казва да впечатлим света, не казва да изглеждаме успешни или да бъдем известни. Най-голямата победа не е да направим нещо велико и след това да бъдем победени. Най-голямата победа е да останем до край и да бъдем верни. Извинявам се много допълна. Това особено определено има значение в основа на войните, които са водят. Говорим за една определена битка и една определена война. Мечтата на всеки християнин трябва да е това изречение, да го чуе. Аз започнах с това. Добри и верни слуго, влез в радостта на Господаря си. Не, ти се справи 96-та година чудесно, извърши много страхотни неща. Ма след това под земята се скри. Яде бой, беше пораженец, едва завърши. Не.
Господ иска да завършим силно. Да завършим до край. Нашия път, аз съм го казвал много често, не е спринт. Нашия път е маратон. Дълъг, изтощителен, някой път неравностоен, някой път нечестен, но трябва да завършим до край. На някой е ултрамаратон, който имат повече години. Устояването и верността носят със себе си венеца на живота. Както в живота на индивидуалния християнин, така и в живота на църквата. Вижте, не казва делата, не казва победите, имам предвид някакви завоевания, някакви определени неща, а устояването и верността ти дават венеца на живота. Яков казва към всеки един по-отделно, 1.12. Блажен онзи човек, който издържа изпитание. Защото като бъде одобрен, ще приеме за венец живота, който Господ е обещал на онези, които го любят. Издържането до край доказва любовта ни към Бога. Показва любовта ни към Бога. 1 Коринтияни 15:58. Затова, любезни мои братя, бъдете твърди, непоколебими и презобилвайте всякога в Господното дело, като знаете, че в Господа трудът ви не е напразен. Твърди, непоколебими до край. Но твърдостта и непоколебимостта е също характеристика за цялото общество, за църквата. Когато Господ Исус се обръща във 2 глава на Откровение Йоанна към църквата в Смирна, казва така: не бой се от това, което скоро ще пострадаш. Ето, дяволът скоро ще хвърли някой от вас в тъмница, директно противника, за да бъдете изпитани и ще страдате 10 дни. Лошия период, злия ден. Противника, злия ден. Какво казва? Бъди верен до смърт. И аз ще ти дам за венец живота. Не е ли интересно? Бъди верен до смърт, за да получиш живота. Може някой от нас да го приема много крайно, мъченическа смърт, но аз искам да ти кажа, бъди верен до смърт. Кой ще избегне смъртта? Може би ти ще бъдеш изключение. Може би аз ще съм. Не зная. Ако дойде грабването, да. Но до тогава бъди верен до смърт. Не казва до мъченическа смърт. Не казва докато те убият. Бъди верен до смърт. Някои много диплят въпроса за второто пришествие. Искам да ти кажа, много често и до сега второто пришествие не е дошло, а смъртта идва. Тя изпреварва. Но насърчението на Господа към църквата е: бъди верен до край. Бъди верен до смърт. За да получиш живот. И завършваме с 4 практични съвета как да се укрепяваме в Господа. Преди да продължим другата неделя с 2 от оръжията. Тихо. Завършваме. Много е важно да не говориш, а да слушаш, защото това е ключа. Започвай деня си с Господа. Започвай деня с Господа. Няма формула. 5 минути, 30 минути. Ако си много рано буден и не станеш 5:30, имаш няколко часа пред тебе. Много обичаш кафе. Можеш да си направиш кафе преди да започнеш с Господа. Мисля, че това е допустим грях. Шегувам се. Но започни деня си с Господа. Псалом 5:3 казва: сутрин ще чуеш гласа ми. Псалмопевеца казва на Бога: сутрин ще чуеш гласа ми. Не по някое време, когато се сетя, Господи, чакай бе. Забравихте.
Сутрин ще чуеш гласа ми. После, за тия деца с малки деца, кога е сутрин? Бог да ви помилва. И ние сме минали от там. 3 часа ли е сутринта? 5 часа ли е? Между кърменята ли? Не знам. Говоря за всички останали, защото този период минава. Сутрин. После, второто. Чети, слушай, изучавай, наизустявай Божието Слово. Исус победи всяко изкушение с думите писано е. За наша безопасност Божието Слово е дадено на разположение, защото то е това, за което ще говорим другия път, истината. Пояса. После, живей в общение с другите Божии хора. Не се усамотявай твърде дълго. Изгаси за малко ореола, слез сред простолюдието. Може да се окаже, че всички имат ореоли, за които не знаеш. Не, извън шегата, Еклесиаст говори 4.12. Тройното въже не се къса лесно. Ние говорим за брака, но аз искам да ви кажа 2 и 3 в Божието име. 2 в съгласие и Бог между тях е тройното въже. Бъди в съгласие с някого, бъди част от нещо. Участвай. Има двупосочна връзка. Никой не може само да получава и да бъде здравословен. Никой не може само да дава и да бъде здравословен. Имаме взаимоотношения на приемане и на даване. Така е във всеки жив организъм. Така е във всеки орган и тъкан на нашето тяло, на животните и на растенията. Листото произвежда и листото получава. Плодът получава, той произвежда семето за следващото. Сърцето ти помпа кръв, но то получава кислород. Всичко е взаимно свързано. Никой не е достатъчен сам по себе си. И четвъртото е, моли се постоянно. Ще кажеш, как е възможно това? Да си говориш нещо. Не. Молитвата е атмосфера. Ще говорим за това. Ефесяни 6.18 завършва. Молете се в духа по всяко време, с всякаква молитва и молба, бидейки бодри в това с неуморно постоянство и моление. Това е атмосферата на битката. То не е просто някаква плеяда от думи. Може да се молиш с ума си, може да се молиш с духа си, може да се молиш с езика си, може да се молиш дори без да си отваряш устата. Това е състояние, в което ние воюваме и побеждаваме и се укрепяваме в Господа. Това не е последната част от битката, това е атмосферата, в която се води цялата битка. Нека да се изправим. Защо не е Божието всеоръжие? Защото нямаме избор. Ако искаме да оцелеем, ако искаме да останем прави на краката си, успяхте ли да пуснете някой от тия артове? Не. Добре, другия път. Един превод казва, за да останете прави. За да устоите, означава да устоите. Не да уседите, не да улежите, а да устоите. Когато дойде противника, той има за цел да те, какво? Събори. Мъртвият човек никога не е прав. Той е паднал. Раненият човек е паднал. Когато Божието съоръжие Господ ни го дава, той е за да останем прави. Не ранени, не убити, не пораженци, а да сме прави. Да устоите, да останете на краката си. Да останем всички на краката си. Затова ни трябва Божието всеоръжие. Господи Исусе, благодарим Ти, че Ти си
този, който ни обличаш. Ти си този, който ни даваш на разположение. И облеклото, ти си този, който ни даваш на разположение и оръжията, нападателните. Все оръжието, което ни дава и защита и нападение. Благодарим ти, Господи, че без това ние не можем да устоим. За да не си помисли някой, че може без Господа. За да не си помислим нито за миг, че сме достатъчни. Благодарим ти, че ти обаче си ни снабдил всичко, което е необходимо. За живота, за благочестието, за победата и за стоежа. Ти си този, който ни даваш за венец живота, който Бог е приготвил за тези, които го любят. Аз се моля сега всеки един от нас в остатъка на този ден и до края на седмицата да получи ясно откровение за всяко оръжие, което му трябва през тези дни. Дори в дни, които изглеждат лесни, безоблачни, безпроблемни, ние трябва да бъдем готови. Защото имаме противник. Защото имаме един, който обикаля и търси някой, който излиза от твоята протекция, от твоята юрисдикция. Господи, молим се сега за мъдрост, молим се за духовно просвещение, молим се за сила. Молим се за Твоята свръхестествена закрила, както винаги, но Боже, да стоим в нея, да пребъдваме в нея. Благословен да е святото име. Амин. Амин. Бог да благослови всички. Може да се поздравим. Бъдете благословени.